Здравейте, приятели! Вие сте с Кибермечката БГ и как можете да видите, сте с поредното видео в моя канал, а то е именно на Brawl Stars. Първото видео събра доста гледания за по-малко от ден, така че получавате второ. Как може да видите, в първото видео стигнах 100 купи, а сега съм 829. Имам няколко нови бролера. Сега най-вероятно ще взема още един поне. Сигурно ще взема един. И да, това са ми. Новите са ми Колт, Барли, Поко, Джейси, Джаки и Емс. Както да е, първо ще творя пакети. Събрах първите половина. Събрах 26, а те са 50. Общо всички работи, но си мисля, че няма да мога всичките да ги събера, така че може да има втора част да отварям пакети. В това видео ще има малко геймплей, но нека да започвам. Така, 500, това е добре. Първи стардроп. Rare. Това ще е от 25. Малко ми даха. Добре, така да за Dynamite събирам. Айде за финал стардроповете ги оставям. 10 джема, първите ми джемове. 1000 ли са това? Да, 1000 ми дават. Най-вероятно, че да, ще събера за Dynamite, защото ми е машина. Нека видя за кой сега. Dynamite нов бролер имам. Епик. Избера Епик. Би. Ще събирам за Би. Добре, за Би ще събирам. Неща за един ден, де. Иначе не са много, но за един ден. И да, нека почваме с стардроповете. Така, първи. Втори ден ни отворих. И само Rare. Не. Тези стардропове са пълен скам да връщат боксовете. Супер е. Фау. Нищо не се пада. И бакрер, какво става? 50 коини, за какво са ми тези епик? О, вау! То пак нищо няма да ми се падне, дай. Някакъв пин на Леон. Добре. Но гледай, човек, това скандално. Скандално е това. Супер рер. И за какво са ми тези 100 коинс? И ядосах се, значи са. Да, що ли пък? И да, пак нищо не ми дава. Те буквално нищо не дават, ли? Той стана последен и... Ами съм чувал, че за това, за новите играчи дават по-хубави работи, а пък... Какво е хубаво? Гледай! Какво е това? Скандално е това! Добре. Нека поиграем с Емс. Даже ще апгрейдна.
Сега отключихме и гаджета. Нека продължим да апгрейдвам. Какво отключих сега пак? Ядосах се определено. Чакай да си я селектне. Айде, нека да започнем с играта. И да. Както и да е. Троян, че стардроповете са пълен скам, но така. Емс постоянно ми се падаше в първото видео. Тя не може да чупи един бокса, човек. Защото аз преди като играх и исках много, мислех се, че е много силно, но едва ли е чак толкова силна. Може после да цъкам и с други браулери, които са ми на 0 купи. То в тази тъпа мечка сега. Между другото аз поцъках доста с шелито. Така. Имам ли за още една кутия? Да. Дано да е стар дроп и да ми се падне нещо. Стар дроп. Това ли е последната надежда? Последна надежда. Какво е това? Стар дроповете са пълен скам, не. Не, човек. Бре. Ами още малко ще играя с Емс. Да. После може да играя с Дайнамайка. Аз принципно преди го харесвах. В смисъл аз още го харесвам, ама не е много силен човек. Те вече... Ай, бяга бе, Бу. Ей, то Бу колко е досаден. Да, силно ще съм на плюс купи. Аз умрях на 7 място и съм плюс 2 купи. Добре, не се оплаквам. Не, хич нещо да играя с тази. Ще си играя с Дайнамайкчето и това е. Между има ли някакви яки скинове? Ами, не, общо заето. Толкова това, че еднакво не бих се го взел. Защото искате ли да си пускам камерата на гейминг видеята, напишете коментар, ако искате. Да. Гледай, ще го пръсна есето. Как го нацепих. Ще да му вземе, че той няма много хилт. Къде му го изстрелям? Гледай тази пък къде от. Ай. Опойта е. Някакви тук почва да ме върти. Тук има ли? Не, нямаше никой. Няма нищо. Използвах си го за нищо, ама... Сега ще го сцепи. Тук ли си? Ела ми, бе! Той отида силно да взем някакъв Power Cube и сега... Не,
човек, на 120 деше. Добре, плюс 8 купи, добре сме, добре. И оттам може да пишете дали ви харесва поредицата на Майнкрафт. В Майнкрафт. Боже, в Майнкрафт. Харесва ли поредицата на Brawl Stars и да. Така, чакай сега. Чакайте сега, хора. Мале. Човек, много съм неточен с това. Бягай! Къде отидох? Готов съм, ще умре. Не, няма да го спектейтвам. Вече има уинстрик. Между другото, вижте вече уинстрика ми колко е. 9 уинстрик ми. Да си променим така. Така. Да, както казах, Шейлито съм е вдигнал на 385 купи. Тук между другото имам нещо за взимане, че да го взема. За стартоп. Последен стартоп най-вероятно ще видим. Пълен елсът. Ама как може да са толкова зле, значи тези стардропове? На видео почти никакви купи не съм направил. Силно към 20 купи съм направил. И отваряхме кутии, какви кутии, де да бяха кутии, де да бяха, ама те са някакви звезди. Какви са ми... Де тези звезди за нищо не стават. И после що Brawl Stars умирала, гледай. Добре, геймплея не е лош. Може и да е много по-зле. Но кутиите, защо масаха кутиите? Ще правя видеа, ще продължа да правя видеа, защото може би, ако върнат кутиите, ще продължа да правя много видеа на Brawl Stars. Защото играта е заребяваща. И мога така да си за 10 минути да снимам едно видео. И така. Да ще направя първи... Ей, как ми избяга! Ужас. Не бе! Бе, откъде те напляскам? Гледай го къде тича там, като някакъв... Ай бе! И то начин няма да умре! Ай, умирай бе! Айде! Така, плюс 12 купи. И да, това беше
от видеото. Ако ви е хареса, абонирайте се, лайквайте, коментирайте. Аз бях Кибермечката. Чао и до следващото видео.